Е, заради така копарата, аз съм Ники Ибришимов, ебам се, разбира се, аз съм верно 91 и няма съм Ники Ибришимов в тия епизоди, ами ще съм си аз и ще похапвам бургирче от шефа. Ну, колко вкусно. Да, там, това е Become a Legend, ще прави епизоди с JTV, както виждате. Become a Legend ще прави епизоди с моят един от любимите футболисти. Това е, къде беше? Господин Роберто Карлош. Да. Тъй като това няма игра нападател тук, ами ще игра защитник. За да играте си истински играч в Become a Legend, си избирате някакъв футболист. Първо трансферирайте, ако искате в футбол, който ви кефи, увеличете го малко и така нататък. С истински играч. Нали, смисъл, аз не съм го увеличал, но така си ми кефи. И след това си купете от екстра контент плей за Real Player in Become a Legend, мисля, че 100 точки ви иска, 10 GP, само видя хим какво ми пише. Добре, хим ми пише някаква глупост. Така, мутиков, да, ме. Да. Та сега играем, може да си изберете в коя лига да играе ваш отбор, това игра в Анжи в момента, отбора на Роберто Карлош, който той играеше преди месеци, нали той вече сега е треньор на Анжи, не е футболист. Да. Ако не знаете, играе много известен футболист там, Самуел Ето, камерунец. Пишете в коментарите дали да съм Ники Ибришимов тук или да съм си аз, защото малко е сложно. Като цяло да, в момента игра защитник, лев бек играме. Подай копеле. Между другото, Роберто Карлош, да добавя малко информация, един от най... Пеле го беше обявил като един от 125-те най-велики живи футболисти в момента, което е доста яко. Меси не беше включен в тази класация. Само дали казвам го. Това не знам коя година е, сега може да е направил нова класация, беше да е включил Меси, да, ама когато го е правил, Меси не е бил включен. Той тогава Меси сигурно е бил на 5 години. Да, а Кристиано Роналдо колко си спомням беше вътре, така че. Роналдиньо, разбира се, вътре. Та играем за национална на Бразилия с Роберто Карлош, така че... Да. Което е доста яко. Така че всички добри футболисти, които са, ще играем с тях. О, е, защото пропуснаваме какво. Трябва. Та искам да ви задам въпрос. Гледахте ли България срещу Шотландия? Това не са истинските ни футболисти, ами младежите, в смисъл до 20 години. Много, много добре играха, момчета. Много. Ние вкарахме първи гол, после спомням как свърши мача. Не се спомням си, 2 на 2 свърши мач. И много добре играха нашите. Те шотландците играха ужасяващо просто. Както бек, гледам много да не излизам от позицията си, пък да мога и... Оу, шит, този мах да вкарам. Но в същото време да се опитам и да вкарам голове, защото това е много важно. Напес просто такава е система. Вкарваш гол, добър си, не вкарваш гол, не си добър. Извинете, че ямам, просто съм много гладен. Абе. Ще пробвам язно участвам в тази атака, ама не. Да. Сега, питате ме. Как герой ми центрира, как да бие пряк свободни и така нататък. Нормално е да питате, ще отговоря. Сет пис на герой ви трябва да е най-много на цели отбор или да бъде много. За пряк свободни също така се иска и свърв. Зависи каква стойка имате. Така че, като цяло герой ви трябва да е доста добър. Мисля, много време трябва да играете, че за да... Биете пряк свободен контакт. Ако сте капитан, разбира се, можете много лесно. Ето сега вижте, къде си чак се върнахме. Аре бе. Добре. Не успях, виждал кай. Като цяло Анжи срещу Атлетик Билбао не е толкова лесно да си играе. Атлетик Билбао не са толкова слаби, колко си мислите. Но не си толкова силни, така че. Пребах се.
Ето го. Взех я чисто. Чисто я взех, копеле. Ето го. Ева копеле, извежди се. Ева копеле. Ева е. Бум я. Ета пак. Ева ти паса му дарах. То се осрага от тия. Нищо. Бургерите на шефа. Най-вкусните бургери. Това е неоспорим факт. А става, попа е. Майка ти е. Леве! Леве, сакат! Ай, аз съм Роберт, още ви разстреляме. Сакат. Да. Това го викна това. Ова тук е аз. Ай, ай! Ева, е така се прави, ето го е. Ето го е. Концентрирам, му дадах на ето, ма ни. Асистенция. Това за защитниците е много добро. Да дават асистенция. Също прекъсване на пасове също ви дава повече от дефенса. Като цяло Роберто Карлош не е много, няма много дефенс, дори в обикновения пес. Така че не играйте, ако играете примерно с Рикардо Каравалио, си играйте защита, защото той си е баш защитник. Паш Роберто Карлош, примерно Дани Алвеш, той се включва в атака. Той Дани Алвеш само атака играе, да? И защитник въобще за кого говорите. Това е неговата позиция, Дани Алвеш. Ти го пуснеш до вратата, той играе там до дете знаменцето на корнера. Като цяло да. Така че изберете си добре позицията на къде да играете, ако ще си правите Become a Legend на PES. Това е на всички PES-ове. Няма се включвам в атаката, че ще им проваля. Не, слушай да направя по-яка. Задържите хикса, за да тръгвате към... Опа, за да тръгвате към противника автоматично. В смисъл, към топката тръгвате. Те ако я владеят, вие тръгвате директно към нея. Така. Е, да малко е. Като цяло аз съм се избрал в лига ББВА да играя с Анджи, макар че те са от руската лига, не знам, само казвам. Но... Просто в лига ББВА има доста яки отбори, срещу които да се изправиш и е много добра просто. Пак. Що не ми е подадено? Да. Скорборда ми от Еврото, виждате. Мода на PES не мога да ви го кажа, защото не знам точно как се казва, но... Влезте в themoddingway.com или .net ли? Не съм сигурен. Там би трябвало да го намерите. Много силно ме е. Ева, жалки. Там би трябвало да можете да намерите. Тая модификация. Окей. И първото по време свърши, дами и гледа. Това топката е наша май. Гледате пак. Пак. Та пака. Аре бе, бате бе. Опа, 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 видели го е, копа бе. Това тръгване не ще го чакта. Ей бе. Пум. О, е, за малко. Нищо. Нищо. Тука. Е, така се прави, видяхте. Че нашото копеле осра положението. Не можа да насочи топката. Трябва да пишете в коментарите, ако искате да съм Ники Брешимото. Само че моите не мога да ги коментирам кой кой е. В смисъл, нали не мога да ги виждам. Ай, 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 Роберто! Роберто! Роберто Карлос! О, Еластико! В почет на великия Роналдиньо! Бум, шут и гол! Е, така се прави. Ей, бе. Ето го. Ето го. Ела аз сигурно прих за фън е така на никой. И тук бум, завъртане. И баме бах му майка да е тъпия вратар да е. Окей.
Ah, já meteu, velho. Eu bati. Deixa eu ir, meu. Ah, eu bati. Cesso, è stato Gaspare. È Gaspare. Fono per i quota, fa. О, мага, не цъкнах правилния бутон, верно ли, аз като центрирам бих от жалко. Там. Там между другото има два много добри бразилци, които ще единия ще влиза в Челси вероятно. Това е Хълк, ако не сте забелязали. Ако не сте чули в суховете, да искат го взимат в Челси сигурно. Ротко. Падай. Падай. Ей, това е гола, бате, много добре го вкара това. Изрут. Да, ми в Челси ще взимат Хълк вероятно в президентния трансфер. Сигурно е. Почти сигурно. Неймар ще го взимат някъде в Лига ББВ, в испанската, ма. Не съм сигурен дали къде. Барселона преди го искаха, но мисля, че то отказаха. Реал Мадрид също мисля, че го искаха. Да, много добър Неймар. Ако не знаете за Неймар, той е бразилец, който играе в момента в отбора Сантуш, който е бразилски отбор. И сигурно е един от най-добрите бразилци в момента, който играе. Нещо... Той е нещо средно между феномена Роналдо и Роналдино. Нещо средно, казвам. Не че... В смисъл, той не може да им достигне нивото никога, защото... Все пак това са двама недостижими футболисти, никой няма как да им достигне нивото. И на Роналдино... И на феномена Роналдо, не говорим за Кристиано Роналдо, ами за бразилския Роналдо. Те от вас, които са на 10 години, не знам за какво говорим. Няма се вкушвам в атаката, ще си хапвам бургерче. Ага, да пазим тук нашето наказателно. Постанавя. Добре. Изрод. Мани. Чай, как грима? Да, нормално. Чай, грим? Чай, как грим за тези? Мама, глава. Всички ние сме 1 милиард защитници. Залагали се от трепката от тия Атлетик. Аре, че да направи някакво финче, аре, кокале. Ева. Да, на кой центрирах и аз не знам. То нямаше никой там. Добре. Фанахме, ама. Ей, са вратара ще даде на майка си. Толкова тъп, гледай го. Абсолютен. Ара, копале. Карвел. Ева, кой ще бие са корнер, да видим. И разбира се, ще го бие великия легендарен Роберто Карлош. Ара, копале, някой няма ли да дойде тук да вземе топките? Ева. Ооо, взех му е много мазно. Дай фаул е копале, добре, това не беше се фаул, дай се фаул. Ако беше някой бързо, може ще да падне, да реве, да квичи. Ще ще да има 10 дуспи даже, не една. Ева.
заповядай. Не на мене. Сериозно. Да. Ай, връщам се назад, защото тук много, много в нападение играч. Става вече банално. Но е да, пак тръгвам до нападение. Много тъпо ме дарах на това, но той не се изведе. Да, тук. Да, тук. Айде, ето. Бата, колко асистенции направих този мач? Колко? Ема. Сега се правя. Само ви карам нещо за Диего Мардон, като научи ме хейфката я. Но истина. Ако според вас най-добрият футболист Диего Марадона, защото сте фенчета на Меси, то аржентинец и Меси му е протеже. Ако сте мислите, че Диего Марадона, който е наркоман, се радвате на наркоман футболист, вие не знам колко долу трябва да сте паднали това. И си мислите, че това е най-добрият футболист, наркоман Диего Марадона. Просто няма нужда от коментар. Дори да оставим коментар. Да. 8 рейт е доста добре. То повече от 8 едва ли може. Мисля, че това беше максимум. Не съм сигурен. Иди вижте, пред Барселона сме в момента. Мисля, че даже ние бихме Реал Мадрид. И да, това беше първи епизод, дали съм малко в... Искаме тук да ми е left midfielder, да играя ляво криво. Защото защитника е малко тъпичко. В смисъл пак е яко да, ама няма какво ще ми пишат са. Да видим. Окей. Swerve ми е на 90, long pass speed на 92. Биш кликинг пауър на 93. Това е Роберто Карлос нормално. Да, вероятно в Челси скоро ще влизам, ако се получи сделката. Обаче имам 65 000, ма не знам дали да ги охарча. Мисля, за това да паза, обаче ще ми трябва 75, че да го взема това. И после директно ще взема това нещастник, който е пълен буклук. И да, като цяло ще се видим скоро в следващия епизод. Довиждане, аз бях Бендерсено, а.к.а. Бизи, а това беше клипче за JTV. Бааа!